тема спорт. Вие обаче останете с нашата програма, защото само след малко Павлета Рашкова ще бъде тук. Предстоят европейски страсти за Левски и Лудогорец. Доста интересни неща се случиха в отбора на Ботев, така че дома на футбол ще бъде изключително интересен. Не смените канала, Павлета ще бъде само след малко тук. От мен и екипа, приятна вечер. Бонус от Alpha Win Bonus. Бонус за бонус от Alpha Win Bonus. Бонус за бонус от Alpha Win Bonus. www.alphawin.bg. Задава се бонус. Бонус код. Ето го. 300 лева. Стоп про. Получаваш бонус слот и бонус кулелот. Ето ги на сайта напълно безплатно. Твоя казино бонус. Това е то. 1800 лева и 1800 врътки. Напълно безплатно. Накратко. Бонус е бонус на alphawin.bg. И този път банката се кефи. Oh yeah. Бонус е бонус от Alpha Win Bonus. В спорта вниманието е насочено към тях, но за техните успехи стоят много, много хора. Да започнем от семейството. Ето ги и феновете. И човекът, който се грижи за феновете. Ами и треньора, близките. Да, и ти. Ти също си велик. Ние заставаме зад всички вас. FBET подкрепя българския спорт и хората, които го подкрепят. Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. Обикновено в сряда, някъде около 19 часа, идва времето, в което да си поговорим за всичко най-интересно от поредния кръг във Втора лига. И днес няма да нарушим тази традиция, така че в следващите около 60 минути всички попадения, всички най-интересни моменти, както и най-любопитни отзиви след 9-те срещи от 7-я кръг във Втора лига. Останете с нас, обзора на кръга започва сега. Седмият кръг във второто ниво на българския футбол предложи интригуващи битки с любопитни резултати. След изиграването на 9-те двубоя, борбата за челните места стана още по-оспорвана. Какво се случи в дербито на Североизтока между Добруджа и Янтра? Завърнали се септември обратно на победния път? Как започна ерата без Валентин Илиев и Спартак Варна с едно познато лице на чел? И какво ни очакваше в един от най-интересните сблъсъци между Марица и Беласица? Това и още много следващите 60 минути започва обзорът на Втора лига. Може би не видяхме най-резултатния кръг във Втора лига, но въпреки това емоциите и любопитни